Събираме продукцията на екологична пчелна градина, пчелен рай. Прекрасна мента. Ще стане за чайове, за смутита, за коктейли. След това ще съберем босилек, имаме и чубричка, малко агастаче, монарда. И след това си правим напитки и чайове. А тя тая мента си е израсла доста яко. Това е само от едно стъбло. Оставяме повечето, за да могат да цъфнат, да ни дадат семена и след това да съберем за други хора. И така споделяме благинките на природата. А това даже е лимонов босилек. Има много специфичен, екзотичен вкус. Само че сега ще заберем малко от листата. Малко стръкчета. Ще оставим повечето за пчеличките и опрашителите, тъй като те ги обичат твърде много. И докато те са наоколо, ние можем да ни се наслаждаваме на тези прекрасни растения. Тук се чуя какво да набера, защото имат много цветове и ще имат семена, които са много полезни, за да споделим с други хора. Това клонче обаче на земята. Това е тъмен босилек. Много е хубав. Но за жал само две коренчета се появиха. Така че ще ги оставим да си пораснат както трябва. Чубрица има много. Ще наберем малко. Тя сега започва да цъфти, така че идеално да се набере и да се изсуши. Балканска чубрица. Ето един хубав букет. Тя да си вземе малко агастаче. Агастачето е северноамериканска билка, която обаче се развива в България доста добре, изключителен медонос. И тъй като няма инвазивни свойства, ние решихме да я отгледаме в пчелните градини и да я използваме като много доходоносен, подходящ вид. По принцип обаче ние се ориентираме към местна флора, така че да не внасяме видове, които биха станали инвазивни за вземащи нашите растения в България. И тук виждате една голяма монарда, едно хубаво агастаче, кариоптерис. Те цъфтят по-късно през лятото и в края на юли, началото на август ще дадат продължителен цъфтеж, който осигурява много хубав полен и нектар за опрашителите. И цветовете са много хубава билка, която може да се използва като имуностимулант,
при различни респираторни, дигестивни болести. Може да прочетете в материалите, които осигуряваме от Пчелен рай, за какво се използва растението, по какъв начин можете да го гледате и след това как да си го наберете и да го приготвите за вас. Сега вземем малко от тези клонки, които са много нагъсти, така че ще освободим малко растенията, в същото време ще си изсушим хубав чай. Тези листа. Те също се използват и като подправки в кухнята. Имат пикантен вкус. Прилича малко на чубрица, мента. Интересен вкус. И монардата също така, също доста пикантна. Вече по-различни листа. И такива туфести големи стръкове. Също много интересно. Ще се съберем малко с нея. Гледам да ги бера по начин, който да остави големите хубави стебла, така че те да се развият, да дадат цвят, след това семена. Аз вземам по-малките, които са странични и всъщност в момента повече използват енергията на растението, за да се развият, отколкото да му носят някакви благоприятни ползи. Така че това е добронамерено разреждане на растението. Лавандулата е цъфнала съвсем малко, така че няма да я закачаме. Градинският чай все още се развива. Едва на една година, вече е доста хубав. Има също така копър. Кориандърът е поизсъхнал. Тук има малко кимион станал. Котешка стъпка. Салвия. Тази е салвия скварея, която става много голяма. Използва се в парфюмерията. И всички знаем тагетисите, турките. Те предпазват градинката от нежелани неприятели под земята. И също така от различни видове насекоми и вредители, белокрилки и така нататък. Слагате си тагетис, московчето, изгонва ги от ароматите. Чатин! Ето това е един зелен букет. Билки и подправки, които в кухнята ще ви накарат да се почувствате страхотно. Аз съм Христо Вълчев от градините на Пчелен рай. Благодаря. Със Сдружение Натуралистично продължаваме нашата работа, за да носим радост, щастие на хората и на земята.